Аз съм милионер, ходя на почивка в Малдивите 2 пъти в годината, мъжа ми ме засипва с подаръци и ме пита как ми е минал деня, детето ми е отличник и кухнята ми е с италиански плотове. Ако това е начинът, по който манифестираш, спри веднага. Аз съм Симона и съм хипнотерапевт и тази сутрин имам да ти казвам толкова важно нещо, че съм склонна да ти го кажа по пижама. Ако искаш да имаш неща в живота си, смислени, красиви, ценни, стойностни, спри да стоиш срещу огледалото и да си повтаряш неща, които не са верни. Не правиш нищо. В най-лошия случай си правиш когнитивен дисонанс. Това, което е необходимо да научиш, е как да станеш човекът, който в същината си, в сърцевината си, знае, че заслужава тези неща и си ги позволява ден за ден. И ако искаш да научиш как се прави това, ела на моя мастер-клас Mind Master на 1 септември.